сънародници, днес сме се събрали да изпратим старата вече 2021 година и да посрещнем новата 2022. Всички сме свидетели на събитията, които се случиха през изминалата година. Крави летяха през джановете. Както знаем и заради петното на гащите ми, което се получи след като свърших непредумишлено, Вселената е пред тотален разпад. А нека не забравяме и за разцепванията по цялото земно кълбо от гърмежите ми след като ядох боб чорба, придружена с кисело зеле за десент. Скъпи сънародници, всички претърпяваме много трудни моменти, били те чупени на стени заради поскъпването на тока или пукане на глави вместо балони заради цената на водата, която ни докара на това да се къпим веднъж на изравняване на планетите ни в орбитата. Но всички ние знаем, че след всяка сянка от мадята ми стои още по-голяма сянка, а именно от изтребителя, който ще подкарам след тази реч. Бъдете мили и добри преди всичко и не забравяйте, че аз, Румен Гадев, съм тук да ви насърча да не продавате все още вашите органи, защото след няколко дена се очаква да поскъпнат още повече. Обичайте се и се го засурквайте, това беше от мен, мили зрители, аз потеглям.